И здравейте хора, аз съм Лордс и днес ще играем в сезон 2. Играем в сезон 2 на SMP-то. Само че все още не съм качил клипът, в който казвам, че как се каже, спирам проектата, защото вече се развихме. Мисля. Ще се развихме се. Аз съм приготвил сървъра. Салам ли си приготвил? Какво? Аз чух си приготвил салам. Приготвил съм сървъра. Аз почвам. Когато искаш влез. Окей. Няма да спора. Защото игра да се Знам аз тази работа. О, как стресна! От това ли се среща? Не, тук имаше ето на това. Не отричай. Това е мозко дамо, колко е яко. Ще нямам тук Timber Mod. Цето. What the fuck? Не. Там дете. What the fuck? Чакай, бе, мен не ме представи как се казвам. Лугар, мен не ме представи как се казвам. Да, чувам. Как се Ево. Да. Как се казва? Какво? Как се казва? Кое как се казва? Нищо. Носта. О, колко си прости. Има ли смисъл с теб да говорим? Давай. Пей за интрото. Няма да правя повече интрота. Видали път ме снимаше и ти казах да го изтрия. Да го изтриш. Аз го стих. Да. Ама той е... Как можа да ме снимаш? Ама ти един път доброволно искаш да пееш. Не, аз не разбрах, че ме снимаш. Не, доброволно искаше в клипа да снимам. Май, така па аз се спомням. Сад момент. Не знам дали съм качал такъв клип с дете пееш, но... Сад момент. Ядай малко бомонки. Нека се пием тук за един голд. В кама стесна. Макар че аз тук си намерих хубаво, хубаво... Хора, Да. пишете отдолу в коментарите дали е яко да играеш с хак. Защото този сериал, където аз играя, има поне 1 милиард хакове. Всяка игра на Егорс има хакове. Хакове и пак хакове. Хакове и пак хакове. Да. Хакове. Да, много хакове има. Някакъв се телепортира и ни чупи яйцето. Без текли има. С сървъра, който казвам, ще има линк в описанието. Ако ме накараш. Ако не забравим,
господин Кристиян да го сложи. А защо ме... Защо... Какво? Този от нашия отбор влиза в блокчето или ти? Давай сега, давай, разказвай. Пак лети го! Гледай го! Как да си ме тук? Ами, аз ти казвам, че има всеки хакове. Дори аз съм хак. Само дете не игра с него. Аз съм как ме не гледам. Това просто ми е само X-ray. Някакво болно. Аз имам... Те път да играеш как? А? Няма смисъл да играеш как. Да, но аз имам. В случай, че има доста. То така само печелиш и няма драма. Не знам, но където съм аз... Какво ще ама? Кога ще влизаш? Влизаш. Да станем грамотни. Признай, че аз съм не го. Какво? Не мога да чета. Еми... Сама каза пред зрителите, че не мога. Виж го заедно. Що казваш? Що казваш? Добре. Той се притаках много голям. Айде бе, не мога да си дем парчота. Поначалното ми къща, където се стоеше, е много малка. Къщата, ще живеем е много малка. Поне за сега. Добре. Няма нищо, нас не трябва само на... Ема тя е малка. Добре. Ще стане за 2 часа. Един етаж да е. Бързо се затваря, защото... What the fuck? Някакъв как идвам? И летим. Не, то ако не такова... Сега това ако не е хак, ето сега някакъв дойде и почна да ме би. Ще да ме убие. За малко. Добре, че някакъв от нас ще дойде да ме би. И че да бъда мъртва. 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 Добре, това нещо. Само без резки крастове. Резки красове. Това е много смешно дума. Краски. Без резки красове. Резки Да. красове. Краски. Красове. Ще направиш чиза. Ако ще оглушиш. Не. Опитвам за къде. Не да. Ха-ха. Малко мъчно. Той сега трябва да отида на какво? Гледах някакъв никнейм и той изведнъж изчезна. Shift? Не. Беше бял. Никнейм трябва да попринцип в някакъв цвят. Че излъдни игра, аз го виждам. Това беше как? Не мога да отворя вилиджера. Не мога да отворя вилиджера. Чуваш как глупо си говоря. Не чека. Казвам, тя съм неграмотна. Опа, сама каза. Ти пак не ми вярваш. Много си гледа. С по-добре. Сега ще се по-добре. Той лети до мен. Не чека.
Но он колко се зла. Има да сменим само. Без теб Прави интро, прави интро. Ау. Искаме интро, искаме интро. Не искаме интро. Не искаме интро. Искаме интро, искаме интро. Само. Ми служи добре. Мисля някакъв ти го коментират ми. Уи, абадабаду. Rap adu. Rap adu. Dun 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 dun. Макацу Пикацу. Знаешь, кое это каша? Что ты на меня? Ето то ме следва само където отидам и ми събира нещата, които аз искам. Има ги всеки. Това просто ме следва и ми бира нещата. Той има всеки на света. Ами какво му връща назад, бе? О! Много ми стана горещо. Абе! Уэ. Тос. Дай диаманта. О, още 7 диаманта. Трябват ми още 7 диаманта. Така, още един. Няма, още един ми трябва. Още един ми трябва. Тук. Това не ми прави за. Аз се пуска без за. Пърджоли. Пърджо. Ей, Джо. Какво правиш? Кот прав. От ти взема Golden Apple. Не може да взема. Моля, 18 диаманта било. О, се не стопило. Още един диамант ми трябва да се върна. Аре, още един. Готово. Готово. Моля! Опа. Е само такова. Спри това. Спри клипа. Заедно. И тук сме. Сега да взема да хвана някакъв копирайт.
Какво става? Ти да заглуши? Не, това съм. Няма път. Айде от сумка. Аз сега ще се убия сама. О, ще нападна. Айде. Направо чукам. Айде. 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 Толхак! Мале! Мале! Не! Сега се прецака. Леле, къв хак намерих. Къв? Нямаше на представа. От 100 блока ще му удриш. Всеки има. 100 блока ще бъде. И летеш. При това. Да. Щипах му лицето, ама... Мако. Сега... Това е много тъпо да играеш с хак. Вече го разбрахме. Или има хак, т.е. I believe he believe back to fly. Майче се намериха интро. Ние нямаме яйце. Чупиха ли го? Да, защото на това. Защото нали гост ми се показва и аз постоянно се чакам да ми таковат. Да ми изпише вашето лице е щупено или такова. Нали, знаеш? Да. О, ще падна. О, това е нашия. Ние сме 4 човека. Ведето са 4 човека. Какво ще стане? Не знам. Но ние да победим. Не знам. Със сигурност ние ще победим. Не знам. Има така видно. Сигурно ние ще. Не дам нещо скапа. Корист. Опа, ще падна. Ще намърде.
бързо да влязат там. О, бързо да влязат там. Който няма нищо. Който май е разделен. О, има някакъв много... На две сърца, на три сърца сам, на три сърца сам, на три сърца сам. Точно бе. Този ми е преследва, добре. Специално от мен така не че би. Благодаря, много ми помогна. Ами да. Аз на всички помагаме. Ще го убия. Той няма такова оръжие. Уби го. Здравей, приятелю. Как си, приятелю? Айрон. Добър вечер. Пикната. Вземи в този хубав ден един смотан удар от мен. И сега ще ти покажа как се прави паричките. Само спирам и ги цепя. Опа. Цепя. Цепа ги те. Тема ти цел, аз ще им първо да ми чупя цепя. Сети са. Не, аз тук искам парички малко да натрупам и така. Не мисля, ще да ги убим. Жалко ми става. Няма как, пари трябва да се струпат. Жалко ми става за мен, аз нямам пари. Ще кажеш. Много ми е бърза кирката. Изето много бавно се отчупих, само че. Това е проблем. Аз съм чуза... Айде! Извинявате вече. Сега ако умра от това, Айде, чао. Чао, Единя. Поставили си купчето. Поставили си купче. Супер. Още един син остава, който сигурно ще умре. От муа. Някакъв лев на гейма. Сигурно ще шел нагоре. Ясно, кой е съм. Добре, тази мапа е огромен. Сега ако той сния се е скрил, защото няма яйце, това ще бъде проблем. Сигурно. Това е нещо. Ой, го си. Здравей, приятелю. Здравей. Опа. Няма зелено дърво. Победихме! Цял им път. Аз ще приключвам с клипа. Че само се изключа. В центъра на... Ма не знаеш, ще трябва да затворя. При семейни причини. Няма да се кача.
Ще да къп. О, И чека. И това бях аз бях Words. С мен беше Багия Геймър и която нега в първия епизод, сезон 2. Това беше от вторият сезон, епизод 1. Кажи чао. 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 Чао.